единият да играе, след това да бъде заменен от другия. В даден момент обаче около третия, четвърти кръг, години, десетилетия назад на удобен съперник и силен отбор, какъвто е Славия. Още едно извеждащо подаване към Карл Фабиен. Макун го преследва и застига. Фабиен стреля! Спасяване на Маркович. Левски от категоричното си ръстово преимущество спрямо Славия. Топка за Евертон Бала. Предполагам, идеята беше Бала да центрира, но не успя да го направи. Замисъл по принцип на такова изпълнение. Още един път Левски в наказателното поле. Още един удар. Спасяване на Вуцов. Сангаре с опит за контратака на белите. Свободен от дясно е Карл Фабиен. Цунами е срещу Фабиен, което тук е добра новина за Левски. Фабиен към Куетин. Зедорф. Шанс за Славия. Пропуск на Зедорф. Ще да даде шанса на Сангаре. Много добра изява от националния страж. Евертон Бала. Още един удар. Греда. Центрирането е изпълнено. Кристиян Димитров с глава. 1-0 за Левски. Пета добавена минута от минимално 4 за първата част, но Левски е напред в резултата. Светослав Вуцов не се справи с центрирането. То падна на главата на Кристиян Димитров. Щеше да му е много трудно, защото Кристиян Димитров стреля от няколко метра. Иван Минчев и Виктор Генев с по 2 гола. Марин Петков с десния крак. Марин Петков. Неточен удар, където е Минчев. Центриране от Иван Минчев на далечната греда. Удар точен при това с глава. Момента на принудителност за смяната предвид контузията на Галин Иванов. Великолепно разиграване от белите. Зедорф с лек изстрел, който като се спомняме до бой, в които Ван дер Кап е играл и като полузащитник. Майкон сменя посоката. Майкон пада на тревата. Евертон Бала. Спасяване от Светослав. Е много опасен в въздушните единоборства и се опитва да го натиска. Майкон. От воле Майкон. Точен удар. Спасяване на Вуцов. Сега вече директно подаване от Фадига. Възможно за сините. Ще се пада ли гол? Александър Колев. Александър Колев. Пак корнер. Само че съдията дава аут. И в момента сините са наравно с Лудогорец на Маркова в FBet Лига.